кой ака в момента? Той си почива. Аз дори не разбрах, че тя е гонила. Това е кози рок, което означава един рок на коза. Да, тъй че. Не става. Не става. После ми кажете, че монстър няма нужда да слезе от този 14-ти етаж. Абе, боже го. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Фасмофобия. Днес ще ловим духове с монстъра Сашко и господин Фродо. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на Фасмофобия, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А това нещо за първи път го направих толкова добре. Буквално всички ги оцелих. Накрая последното го изтървах. Айде, вкарваме и започваме. Ако вкараме днес, ще бъде супер. Аз се проклех. Това се брои. Айде, започваме. Де ще се криеш, предуха? Чай малко, че ми наду ушите. Преди едвам те чум със стари микрофон са... Стига си кръщява, бе! Не са те извадили от лудницата. Ей ги двамата с картофените компютри. Караача, на кукараача. Ях, заради. Кво пееш за бога? Мария Тайлър. Тайлър едно? Тайлър едно, вика. Взех тия мефите мизерници. Миши, ти позерям такво изкуши. Ало, ние сме в билата. Ужас, ужас. Ще измерим как кучета. Кучета не яли. Така. Айде ме сега, какво става? Давай, аз директно почвам... Да не, кокъл, май. Да, ръка. Ръка, я да го видя! Я да го видя! Къде е, бе? Тука е. Къде бе? На професионал? Ето ме, тука съм. Да бе, на професионал. Професионал? Браво, бе, сетил си се на професионал. Това ръка ли е, бе? Не е ли крак това? А, крак е, да. Не видях какво е. Монстър е. Някой да го снима. Някой да го снима. Ела тука, виж, ето тука ми кажи, не ти ли прилича на ръка. Кокава ли бе? Ми, не. Да, кокава снимай. Къде е той? В кухнята. Пускам лампите! Пускай толкова. Ау! А чакай, това не е във мужа го запрошва. Винаги ми се получава. Ма това ти ли го направи, бе? Да. Абе, я не ми пей тука. Не съм си плащал за такива екстри. Ти за никакви екстри не си плащал. Ти откъде знаеш? А може и да си, не знам всъщност. Ами аз съм, няма с какво да го търся, вие ми взехте всичко. Телефон има ли значение за снимка или не? Чакай, ще гледам за фингърпринтове. Ма не е отваряла нищо, май. Ей, какво се заключвате така? А, Фродо, знаеш, получава ти се. При мен е отваря врати. Къде, къде, къде? Фингърпринтове, фингърпринтове! Да. Снима ги вече. Нямам някой с камера да снима фингърпринтовете. Ама аз ги снимах вече, бе! Добре, бе, не ми викай! Тока се бъде, ако си се ръкаш, ти ще ти къща ти във вторе ташки. Да. Нямаш ли ми трещ? Да, ще я намерих и стаята. Коя? Тука ли е? Да, бе, тука. Голстормове, голстормове, голстормове! Добре. То как вика, брат, че е бил... Добре, че съм го намалил на 20, брат. Малко още, че едвам го чувам. Аз съм тука са... Останаха да са фризинг, EMF, Отивам за DOTS прожектора. Бе, ние сме истински професионалисти, бе. Никой няма да умира, не бой се. Аз кога съм ловил духове, ще си ходи права под масата. Аз съм по-добра от тебе. Къде, бе? Кой ти излъга? Сашко? Аз ще го взема, айде. Това друго можеш да бъдеш. Айде, идвайте! Ако ще мръда, не съм само аз. Не знаете, че имаш още фингърпринтове и тази. Twinkle into the dark.
Абе, стига си поява, бе! Я, към да я привлека. Това тя гледа на снимката. Па сигурно? Колко имев? 0,5 градуса. 0,3. А, внимавайте, че на фармхауса често се спамва на различни места. Я да видим сега за... Излезте, кой е ака в момента? Как беше за стара управа на туалетната обаче? Излезте от стаята. Слушали книгата? За да я изхъбят. Ми тя реално... Мина! Мина! Дос прожектор! Дос прожектор! Добре, сега... Дос прожектор! Дос прожектор! Панш! Ами давайте да изпълним мисиите. Ами останаха ни две мисики. Да, айде. Ама тук какво друго? Фингър и дот и какво? И гостор, бе. Значи... Да, бе, толкова бързо. Сани ти... Ам, че заключи го вътре и той към майка ти. Да, това го чух. Дайте да й фърлим един кръст вътре и да седим просто. Или, знае... Ама, бережи кръсе. Не, изчезна. Не. Айде. Някой да вземе кръст, аз имам... А, добре, имаме смъчи стикове. Айде, вземете кръст. Взимам. Миличкия монстър, сега дойде и сега умря. Фърли ли кръста? Ама къде е той бе, то къде е бегал? Кой бе? Е, нали умрял? А, е го е. Снимай му трупа. Виж го. През прозореца се опитал. Той си почива. Почива се, момче, за това. Абе, нека да се крим обаче, то няма места за криене в тази къща. Майче, има горе. Да бе, горе се крия, да знаеш. Гони! Бегайте. На някой от микрофона му се чуват кучета и ще умре. О, че е свърпнете. Браво, Фро. Той беше пред мене, не знам как не ме е такова. Аз само чувам бау, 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 бау. Я да видим, аз предлагам само санитито да направим като мисия. Чу? Че иначе ще измрем. А, готови сме даже! Може би, защото аз бях уитнес, защото тя буквално беше пред мене. Еми, няма уитнес, съжалявам. Ааа. Дай да не го правим него, защото... Сашко си е взела всичко. Айде. Ей, тук познахте един. Не сме я снимали, дема живи и здрави. Добре. Банши! Чу защото, че не е пяла. Преди да умра, отидах до прозореца, за да направя един последен поглед към вас, за сбогом, а всички бяхте с гръб към мен. Аз дори не разбрах, че тя е гонила. Аз чух, че гони, обаче монстъра само... Бати по-здрава! Всички бяхте с гръбика. Ти как умря така, бе? Ами мисля, че е вен, не знае, че е гони. Разбрах го след като слязах по стълбище. Дайте друг лапили. Да бе, смени го. Кой не е заредил? С най-бързия, а не. Бързия компютър е тука. Втория път ми зарежда първи. Но първия път зарежда последно. Да, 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 да. Лук Мансън. Така е, факти. Взимам това, взимам CMA, опа. Айде, палим! А, my favorite house. Кво речи? А, да, ето тука винаги те убива, ясно. Тука, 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 тука! Компютърен дух. А, гост орбове, гост орбове, гост орбове. Люк Бесон. Ба, тук е 20 градуса, бе, младеж. Е, има гост орбове, младеж. Бабче, аз съм женско, е. Значи, обича топлите страни.
Ага. Проверете за фингъри. Е, сега отивам да видя. Как 26-та при мен тук е 3 градуса? Абе, мания, тя Сашко е на наркотици. До 7 беше 16? Не, на 15 градуса, 8 градуса. Сега съм на 5. Да, да, да. А то може по-късно, че появи. А, монстъра, вземи и дос прожектора. Той е яко много отваря обрати. Еми, сега ще видиме. Стоп, първо ще има фингаринг сега. Фингаринг? Не забравяйте, че на Сашко английския е перфектен. Да, разлика от твоя. Майка ти погледна ме! Да, това го усетих. Майка ти погледна ме. Монстър, какво бе, не даваш да те гледат ли бе? Слагах прожектора и то се появи. Какъв беше? Не видях, обърнаш на другата страна. Жена гадна. Уч! Опа! Алармата! Кой краде колата? Кой може? Отивам до туалетната, така че... Така... Паркирам се тук въгъл. Сол, трябва да го снимаме. О, не му е достатъчно, допреди 20 минути беше в Кенева. Да. Сашко, монстър е до Кенева за трети път за 20 минути, така че да знаеш, че си сама в къщата. Намери кой джаборд. А, ей са... Не, всъщност то за какво да играм, като знаем къде е. Чай ще се опитам да говоря с него. Сол, сложихте ли? Да, даже стъпа. Чай, остави ме да говоря с него. Чай да вижда съм гръст. Where are you? Where are you? Where are you? Английския, да. Говори ми! Ама нищо не разбрах, бе! Ей, тапанари! Проговори ми нещо, ама нищо не разбрах. Проговори. Дадох ти ми главата! Значи няма как да има EMF. Няма как да има EMF, няма как да има fingerprints и няма как... А, има как да има температура. Значи температури, DOS прожектор или ghost writing. Като според мен е ghost writing. Фро, какви са тия звуци, прозяващи се? Моя игра. Ау. Живи ли сте, умряхте ли? Наново сте умряли, че ще... Фак. А, нещо пръцка вътре. Не съм аз. Радио е веран. Да, аз не мога го спадам интерактам. Какво сте намерили, докато ме нямаш? Говори. Spirit Box. И не разбрах какво ми каза, защото те се надвикваха двамаха. Даде да двама. Да, надвикли сме. Тя няма значение какво ти е казал. Айде, ще го ползваш. А, почва подгони май. Айде, имаме Ouija board, айде да си говорим. Айде. Чайте да взема смуджове. Аз ще взема. Да, аз нямам какво да нося майната ти. Айде! Айде де, ама влезте вътре! Ще играем вътре на уиджата. Елате в хола ще играем. Няма да играем на изхода. И къде отидохте бе? Уиджа върна и пред вас. Да, елате ще играем в хола. Като истински хора. Защо да играем в хола, като мога да играем на входната врата, където няма да има опасност за нас? Я виж колко уванче. Я да си го взема. Аре, пускай го да играем, давай. Where are you? Do you wanna play a little? Hello? Сигурен съм, че няма да разбори. Ма той е включен ли? How old are you? Да бе, ти па точно той решава. Хубав английски. Дали? 31 ли каза? Да снимаме и докато се движи и виждам борда. What's your name? Е, знаем името бе! А, what's your favorite room? Нищо, пак да го питам. What's your favorite room? What's your favorite room? Are you gay? Do you want a girlfriend? No. He don't want. Goodbye! Значи имате две открити улики, нали? Айде. Goodbye-на. Това шофъркна, бе? Защото goodbye-на. А. Не иска да си говори с нас. Да го питам ли дали му се играе на крейнца? Не. Do you wanna play hide and seek? Ай, ей! Не си го пуснал. Аз си тръгвам. Чао! Беги! Чакайте, бе! Газ! Бе! Не, бе, майната! Бе, ще майка! Бе, ще майка! Ой, бе,
умря ли? Разбих я майната ти. Писаме, писаме в книгата. Готови сме, писаме в книгата. Маре, маренце. Трябва го снимаме и да го смъчнем. Еми, айде! Искате ли някой друг да смъчва аз да снимам? Добре, айде, не, дай. Добре, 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 айде, айде, айде. Един път аз да снимам. Къде е запалката? Е, фърлих ти я. Ама изчакайте, сашковци. Абе, с кой бутон се запалваше това? С G? F. И с J фърляш. С G фърляш. Добре. А, здрави, на здрави, на здрави. Че това се появи. Идва! Не. Аре бе! Смъкси ти го! Event. Снимайте, снимайте, докато можете. Къде е вента, бе? Ами, някъде пред нас е. Готово. Видя? Махаме се, махаме се, махаме се, бързо. Хайде. Кой е затворил? Отвори ме! Помаш! А, то на другата страна. Ох. Ох, скрих за пердето. Човек, изкарах си акъла. Дърпам вратата, не мога да се отвори, те обутам на другата страна. Еми, снимахме го. А, всичко направихме. Браво. Да. Много добри, и много добри. И пак той умря. Еми, монстър е проблема. Айде. Няма. Някой от вас ми затвори вратата. Аз казах, магай за тука. Не съм бил аз, защото аз скрих за пердето. Не. Вратата не на килерчето. Аз се затворих. Затвориха ми вратите, трябваше си ги отваря, той ме не стигна. Бейде, ми. Вие ми затваряхте всички врати, аз бях последен заради го смъджна. Буквално затворихте всички след вас, аз не може да се измъкна. Аз си викам, че сега ще ме убие, като чух, че вече убива някакви, си викам, ах, добре. Аз за това исках да не съм с мъджовете, защото щяхте да ме накажете. Защото щяхме да ти затворим вратите и да те убием, да? Ами, за жалост на монстъра днес не му беше писано да оцелява. Все пак ние се позабавлявахме на негов гръб. Надявам се на вас епизода да ви е бил забавен. Ако е така, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че видяхте. Бабай и до утре!